отново с преди обед. Йосиф Сърджаджиев вече до мен отдясно на гостио студиото Елена, майка Иями, доцент Силви Кирилов. Добре дошли. Една голяма компания по една много сериозна тема, но с много оптимизъм до жертва за живот и, както каза господин Сърджаджиев, важното е борба. Елена, добре дошла. Много ми е приятно. Как се чувстваш? Ами, добре. Пазим се от вирусите, каза с майката преди малко говорихме, че такъв сложен период за тебе, крайко здраве, трябва да се пазиш. Да. Това е един от основните проблеми, докато чакаме за трансплантация. Моля те, разкажи ми накратко твоята история за публиката, която ни гледа, за да ги въведем съвсем накратичко. Ами, тя историята започна преди 7 години. Бях приета в медицинска академия. Там отстраниха дебелото ми черво. След което миналата година, януари месец, отново бях приета в болница, този път във военна болница. Там се наложи да отстранят горе-долу около 7 кг тумори и тънките ми черва, така че в момента съм с 10 см горе-долу тънко черво и съм на пълно венозно хранене. Това, което ти е закачено отзад тръбичката, каква роля играе, как помага? Всъщност съм на системи през цялото време. Това имаше нещо, което провери раница, която да, това е раница за венозно хранене. С помощта на помпа се изпомпва инфузионен разтвор. Така че аз не прекъсвам съм на системи, да. Да, когато не съм с статив, съм с раница. А как спиш вечер? С статив. С статив. Нормално на твоето си легло вкъщи. Да. А не ти е тежи раницата? Предполагам така измислено, че да не затруднява движението ти. Ами, това е една от най-леките. Има някои по-тежки, съответно и помпите са с различен размер. Горе-долу около 1 кг е тази. Да, с твоето тегло ти си много финна и въобще конструкцията ти, нали? Тя като моничка е била, предполагам, толкова крайка и нежна. Горе-долу съм с около 15 кг по-малко. По-малко, да. Какво предстои, Ели, кажи ми сега, как виждаш в перспектива живота си? Какво трябва да се направи, за да продължиш? После говорихме преди малко, че заниманието ти е химия, първоначално това си учила, имаш и други идеи за живота си. Лечението как трябва да протече напред? Като цяло трябва да ми бъде направена трансплантация на тънко и дебело черво и да се надяваме да остане само на тези органи. Това прави, че в България до момента да. Доцент Кирилов включваме моментално в разговор, разбрах, че знаете историята на Да, трансплантация на тънки черва и дебело черво в България не се прави. По каква причина? Първо, като възможност трябва да развиеме другите органи трансплантации, за да може да удовлетвориме големите нужди. И разбира се, и за това се мисли. Тук една болница има лиценз, но трябва още доста да се организационно и методично да се достигне определено ниво, за да се отиде на следващия етап за реализация. Това е много сложна операция, ретрансплантацията, която не е ранена. В хирургията всички операции са сложни. Когато подхождаш към една операция, като към по-простичка, може да стане много сложна и така с много усложнение. Обратното, когато си концентриран и очакваш много по-трудно, понякога става много лесно. Но по принцип трансплантацията е повече организационен проблем, отколкото хирургичен проблем. Обясните ли по каква причина е проблем, употребявате думата проблем? За да съществува трансплантацията за цял свят, така не само за България. Няма здравна система в света, която да работи при излишък на финансов ресурс и при излишък на органи, в частност за трансплантацията. Но ние пък сме доста малко органи да реализираме, т.е. много малко донори имаме на 1 милион население. Примерно в Европа най-добре е Испания 34, ние сме на около 2. Много служители казват, че са готови да дадат орган, но някакси не знаят как и не знаят как да се заявят желанието. Мисля, че проблема в това не знаят как. Според мен, първо, българското общество и в частност активното население, защото те са по-подходящи,
настоящи, трябва да се провокира разговор за едно състояние, което се нарича мозъчна смърт. Това състояние е обективно състояние. То съществува. Значи видим такова нещо, когато си. Това е състояние, при което може да изразира. То може да се обективизира с различни клинични и други изследвания, включително инструментални и регионални изследвания. Българският закон казва, че след 12 часа трябва отново да се повтори за сигурност. И след това се иска разрешението на близките. Сега в обществото битуват различни тези, които са от така не са от източници, които са достоверни, но това са художествени творения, където има органи, които по един или друг начин нещо се случва с тях. Трябва да има запръска, трябва да има и развръзка, за да се получи произведението. Докато в реалния живот не всички хора, които са в мозъчна смърт, могат да бъдат донори. В световен статистика 1/3 от тези хора, които са в мозъчна смърт, могат да бъдат донори по една или друга причина, включително и при последния в България реализиран донор. Сърцето не беше трансплантирано поради патология, поради изменение в клапния апарат на сърцето. Добре, ако искам да стана донор, как заявявам в момента? На здравната книжка ли е отбелязано? Или как в света на личната карта? В момента закона е разписан така, че който не желая да бъде донор, той трябва да го разпише. Предишният си лекар изтегли се една бланка от сайта на агенцията по трансплантация, попълва се при личен лекар, подписват се и се праща в агенцията и се включва в един списък, те са около 2700-3000 човека за България. И когато някъде имаме 25 донорски бази, се появи донор, този координатор по донорство, който работи, той влиза и проверява дали вие сте в този списък. Ако не сте, презумпцията е, че сте съгласни. Сложна работа и малко ми се случва. Няма сложно, защото става въпрос за хора, които преди ден или два са били така здрави, те са били между близките си и се е случило нещо, което ги извадило от това равновесие. Било патологичен процес или травма, катастрофа. Аз като лекар разсъждавам по един начин, юристите разсъждават. Аз искам да чуя майката как разсъждава. Еми, кое е трудното във вашата ситуация, освен очевидния факт, че Елена страда? Ами, трудното е точно това, че просто няма донор. Толкова дълго време. Елена е рядка, почти 2 години. Елена е рядка кръвна група. Извинете. Каква кръвна група сте? Бе положително, с нея са горе около 15% от населението на света. В смисъл относително по-рядка от А и нулева. Браво, тебе. Странен човек си. Няма страшно. И какво чакате донор? Да, това е всъщност най-тежкото, защото в нейното състояние. Вие включени ли сте в списък на чакащите и как са нещата там? Разбрах, че в Италия? В Италия, да. Когато миналата година бяхме в Италия и направих всички изследвания на Елена, уточниха, че тя е подходяща за трансплантация. Тогава те включиха веднага в техният лист за чакащи донор. В България, по принцип, в Агенцията по трансплантации се знае естествено за нея. Имаме поет ангажимент, че ако има донор Б група, веднага ще ни бъде съобщено. Имаме координирана връзка с болницата в Болоня, където веднага ще излети медицински екип с самолет, който ще дойде тук. Да, който ще дойде тук, ако донорът е български, ще дойде да си експлантират органа и вече ние ще трябва да се придвижим самостоятелно до Болоня. Това трябва да бъде в времето от 6 часа, не повече, защото толкова е животът на тънките черва. Организирали сме и това. Пари имате ли? Как е финансовия проблем? Как ще при вас? Държавата пое разходите за трансплантацията и 60 дни престой в болница. В Италия? Да. Така че това е. Да
Доцент Киров скоро ще е директор на тази институция, на агенцията. Как са нещата там? Разбирам, че в България не се правят много операции. Но отдавна в проблем. Да, естествено. Отдавна в проблем. Вижте, проблема за донорството е толкова актуален в България, колкото и във Франция. Но на друго ниво. Франция прави около 4000 трансплантации годишно. Ние правим максимум, който сме достигнали 96. Разбира се, правим очеви донори. Но това не е решение, което може да реши проблема на хората, които чакат за трансплантация. Основният проблем си е донорството, но те си го решават в тяхната популация по определени начини. Донорството е сложен социално-психологичен процес, натоварен изключително много емоционално и така свързан с стресови ситуации, както за близките на донора, така и за хората, които работят. Приятно ми е това. Кое? Това никакъв проблем няма за мен. Да се махне част от мене, когато вече си отивам в другия свят. Може би тук на това място. Ето и аз заявявам, че съм готов, когато съм в състояние на мозъчна смърт да ми вземат органите, но в частност, когато говорим за определен случай, тогава се наслагват много изисквания. Примерно, освен кръвната група при едена, там има още едно сериозно условие, което се нарича едно съотношение между килограмите на донора и нейните килограми, нарича се Body Mass Index, който значи донора трябва да е около 40 кг. Значи ние първо трябва да намерим подходящ човек по кръвна група и второ по тегло. За черния дроб също имат такива и сърцето изисквания. Тоест, когато ние в България имаме достатъчно донори реализирани на порядъка на 50, 60, 70, 100, тогава вече и трансплантациите ще бъдат в такъв обем. Пак повтарям, трансплантацията като хирургична дейност е овладяна и то не от един екип в България, от повече от 2-3 екипа. Тогава вече ние ще може да сме спокойни, не че сме направили, да кажем, 150 или 200 трансплантации, а защото сме достигнали етап, когато от появяване на нуждата за трансплантация до реализирането на трансплантацията са минали не повече от 6 месеца. Искам да видим приятелите на Елена. Има едно видео, което сме направили. Предяват какво стана, нали няма проблем, нещо изпилка, изпилка. Нека да видим видеото, колеги. Разбрах, че Елена има страшно много приятели, които и помагат и я подкрепят. Ти си един от тях. Преди колко време се запознахте с Елена? От кога датира приятелството ви? Бях малък. Това 16 години. Как се роди идеята за създаване на сайта? В момента, в който разбрахме, че е без черва, в момента, в който научихме, че има такова нещо, като тънкочревна трансплантация, първата ни работа беше да помислим откъде да финансираме трансплантация в чужбина и решихме да правим благотворителна кампания. Как реагира, когато направихте сайта? Когато направихме сайта, тя още беше в ком. Фактически ние много бърза реакция. Ние в началото криехме от нея въобще какво е състоянието, за да не се планира. Тя близо 2 месеца не знаеше, че има черва. Не 2 месеца, 1 месец не знаеше. И една седмица ние се чудихме как да скрием от нея, че има сайт и такива неща, за да не научава по този начин. Че вие вече действате за нейното оздравяване и помощ. Че тя въобще е с такъв грандиозен проблем. Второ, че вече всички по света знаят и могат да намерят в интернет какъв е проблема. Колко известни личности и кои точно подадоха ръка на Елена? Списъка с изключително добри хора е много дълъг. Значи, като се почне, първите бяха Пихв и Остава. Много им благодарим. После Румънец и Янчев. За Елена се случиха около 25 концерта. Малки, разбира се, не сме като Лили Иванова, но близо всеки месец имало по 2 концерта. Като самите ние сме обикаляли от група на група, звънели сме по телефоните и общо взето от всякъде сме получавали положителен отговор, в смисъл, наистина музикантите, поне в България, ако не е друг,
са изключително свестни и топли хора. Здравословният проблем на Елена не попречва на приятелите да се събират и да ги вършат същите неща. Яхваме колите, товариме Елена, пъваме едно отдяло някъде до някое езеро, тя понеже обича вода и гледаме вечно вода. Главното, с което се занимавам вкъщи, да разглеждам снимки на морето. Защото мечтата ми отново да отида на море. И Колко време не си ходила на море? от 2 години, но за мен са достатъчно. Тя е човек като всички останали. Който и човек да е Елена, просто проблемите и трябва да се решат. Това е положението. Общото с това живея, само за да отида на море, за да танцувам, да карам колело, да ходя по планините. Аз съм ден човек. Както каза господин Съчечев, ужасно си красива, наистина. Не знам думата ужасно дали стои пред тези очи. Кажете, кое е най-важното като човек, който е минал през... Тя го знае. Тя го има вътре, в нея има нещо, което е много важно. Борба. Знае, че няма начин да бъде болестта, да мъчи. Ще дойде ден, този ден ще дойде и това нещо ще изчезне от нея. Аз вярвам. Не съм вярвам. Аз си давам сила. Аз имам сила, която мога да давам. Та ще стане. Вие с толкова много приятели, толкова симпатично това момче, и показва, не сме Лили Иванова, но се прави много концерти. Как се кара да се чувстваш това? Обичана. Дава ми сила. Някакво желание за борба, защото от време на време това изчезва. В смисъл, наистина много тежко. Така е. Точно така. И хубавите думи в сайта непрекъснато пишат хора. Този сайт активен ли е още, който създаде този приятел? Да, активен е. Какво пишете си, споделяте си, като има нещо организирано за теб, се анонсира? Общо взето, първо има пари, които са събрани в дарителската сметка, които естествено имаме много допълнителни разходи и поемаме част от разходите през дарителската сметка и описваме горе-долу за какво са отишли тези пари. Второ, някаква информация какво се случва с мен, защо все още не съм трансплантирана, тъй като хората не са толкова доверчиви и в смисъл останаха толкова проблеми за дарителски сметки и общото искаме да описваме точно какво се случва. И в край на краища клуба на приятелите на Елена. На сайта са 22 700 и нещо приятели. Тези всички хора искат да знаят какво се случва с нея, коментират, пишат, питат. Той е наистина активен сайт. Толкова много приятели. Сигурно част от тях познаваш така, очи в очи, лично. Една голяма част, естествено, познавам преди това. С друга част се запознах по време на едногодишния престой в болница. И тогава идваха много хора просто така да се запознаят с мен и да ми донесат подарък. Нещо, което аз изобщо не съм очаквала. Елена, иска да дойдеш на театър да гледаш моето представление. Как не? На края на месеца, майче на 30, аз ще се обада. В Народния театър долу има едно представление Бащата. Бащата малко сериозно, но... Няма какво точно за нея. Идеално е. Нека да има такива неща, не само усмешки. И понеже имаме минутка за разговора, пак към доцент Кирил ще помоля и като човек, и като специалист, какво бихте казал за финал? Как да виждаме на тази история? Искам хората да знаят, че не може с магическа пръчка да се решат тези проблеми. Тази дейност по донорството е типичен пример за работа в екип. Всеки трябва да даде нещо от себе си, за да този проблем да тръгне. Ще дам, така както, примерно, сега в момента някой си мисли, че тези проблеми са далече от него, примерно преди 3 години. На Елена този проблем за донорство и трансплантациите е бил непознат. Но в един момент той се явява изключително актуален за нея. Каквото аз лично като специалист и като администратор, който в момента изпълнява някакви функции, смятам, че направихме доста, за да може да се реализират много от нещата
или най-малкото да се стиковат във времето и мястото, за да може да бъде реализирано това действие, тази процедура. Обръщам се към хората, когато се изправят пред тях лекарите и кажат, че техният близък е в мозъчна смърт, да са готови за този разговор. Благодаря. Елена, всичко хубаво ти желая. Благодаря. Наистина, всички ние те обичаме, откак аз като видях очите ти, просто стана много близък мой човек. Много ти благодаря. Ще оставя при мен господин Сърджаджиев. Още. Ще говорим за театър след малко и за други няма неща и за нужда. морето и за планината. Да, отдели това Не, не знам, телефон да сме се преклани. обада.